Айде. Е, това направихме преди забраната за сом. А, така. Е, та хубавица. 6 кила бяла риба. Уникална. Цак. Сега ще има catch and release. Айде, бат Петьо. Кога страна ще я пускаш? Не, ще я теглим. Ще я теглим точно. Айде. Айде, после да не мъчим животното. Айде. Айде. Сега няма значение. 5-6 кила, колкото толкова. Готов. Така, потопия хубаво. Айде, бати, Петьо, откъде е?